Здравейте, приятели! В днешното видео ще разгледаме универсални основи за бързомерци за пистолети. Ще обясня основите и също ще ви покажа как да ги настроите според предпочитаната от вас основа. Повечето устройства на пазара вероятно използват една от тези основи, но може да се появят под различно име, особено при по-малко известни марки. Затова препоръчвам да проверите съвместимостта на нашия уебсайт, защото е много вероятно вашият бързомер да пасне на някоя от тези универсални основи. Ние редовно обновяваме нашата база данни със съвместимости, така че си струва да я проверите. Ще използвам основи от Tony System и Outer Impact, за да ви покажа няколко разлики, с които може да се сблъскате между различните марки. И едно бързо уточнение преди да започнем. Трябва да можете да монтирате тези основи сами, но винаги препоръчваме да посетите оръжейник и да следвате инструкциите на производителя. Ако все пак решите да го направите сами, препоръчваме да пробвате съвместимостта на бързомера с адаптера, преди да го монтирате на пистолета. С това казано, нека започваме. Тези основи са предназначени за пистолети, които не са подготвени за оптика. Те заменят задната ви мерна линия и се монтират в жлеба за задната мерна линия. Вероятно най-голямото предимство е, че тези универсални основи използват комплекти с пинове, за да поддържат различни видове основи, давайки ви свободата да смените бързомера си по-късно. И това е основната разлика с скоби със специфична основа. Те поддържат само една конкретна основа. Както споменах по-рано, има няколко различни производители, така че процедурата може леко да варира. Но основният принцип винаги остава същият. Първата и вероятно най-важна стъпка е да проверите два пъти съвместимостта на бързомера и основата преди да ги монтирате на пистолета. Най-добрият начин да го направите е да настроите предпочитаната основа на монтажната плочка и да пробвате бързомера върху нея. Ще ви покажа как да настроите основата Triton RMR, която се използва от много производители. Holosun, например, използва тази основа за 407C, 507C и много други модели. Въпреки че ще монтирам 3G-Con основата, процедурата е абсолютно същата и за други стандартни основи. Tony System включва таблица за съвместимост с диаграма от другата страна. Намерете вашия бързомер в таблицата и използвайте съответните пинове. В този случай ще използваме пинове, маркирани с буквата Y. Сега ще проверим на диаграмата къде точно трябва да се поставят пиновете. Те отиват отпред, така че ще ги поставим там. Препоръчвам да използвате пинсета за това. Също така се уверете, че пиновете са добре поставени и не са накриво. Тези пинове имат доста стегнат толеранс, така че може да отнеме малко време, докато ги поставите правилно. В този случай пиновете трябва да бъдат поставени с по-дебелия край надолу, но различните производители могат да изискват обратното. Сега просто поставете бързомера отгоре. Той трябва да съвпадне с отворите за винтове, маркирани като номер 4 на диаграмата. Леко затегнете винтовете и внимателно проверете дали всичко пасва добре. След като потвърдите съвместимостта, махнете бързомера, пиновете и винтовете от жлеба. След това можете да пристъпите към инсталиране на основата върху затвора на пистолета. Уверете се, че оръжието е разредено и започнете с разглобяването. Ако нямате специални инструменти за безопасно задържане на затвора, можете да използвате парче кожа или гума във вашето менгеме. Затегнете затвора здраво, но внимавайте да не го повредите. Разхлабете винтовете на задната мерна линия и използвайте инструмент, за да я изблъскате навън. Уверете се, че задната мерна линия има къде безопасно да падне. Използвайте любимото си оръжейно масло, за да почистите жлеба и избършете излишното. Сега зависи какъв тип основа имате. Ако имате нещо подобно на основата на Tony System, уверете се, че винтовете са премахнати. След това я подравнете правилно с жлеба. Сега можете внимателно да я вбиете с помощта на инструмента за избиване. Уверете се, че основата е центрирана и нанесете малко фиксираща течност,
с средна сила преди да затегнете винтовете. Ако вашата основа е по-скоро като тази от Outer Impact, най-вероятно няма да се наложи да я вкарвате с чук в жлеба. Просто я плъзнете на място и щракнете плочката отгоре. Отново нанесете малко фиксираща течност на винтовете и ги затегнете съгласно препоръчаните спецификации на въртящия момент. Сега е време да монтирате бързомера окончателно. Ще трябва отново да поставите правилните пинове и да затегнете винтовете, точно както показахме във втората част. Преди да затегнете винтовете, нанесете малко фиксираща течност и след това ги затегнете според спецификацията. Същата процедура важи и за повечето други основи и бързомери. Разликата е само в етикетите и обозначенията. Това е всичко за днешното видео. Надявам се да ви е било полезно. Абонирайте се за още видеа и до скоро!